Уважаеми зрители, преди да дам думата на господин Росен Миленов, който е тук при мен. Добър вечер, Росене. Добър вечер. Искам да ви пусна едно кратко видео. Моя колега Недялко Недялков и аз от нашата така скромна организация Фронт за Лева направихме едно журналистическо разследване и стана ясно, че българският премиер Росен Желязков си строи хотел с водопад вътре за над 9 милиона лева. Това е един човек, който винаги е бил чиновник. И нека да видим видеото и ще дам думата на Росен да каже какво мисли той по този въпрос. Това е интересно. Приятели, след много негация, една позитивна новина. София ще си има мега луксозен хотел с собствен водопад. Най-после благоденстващото покрай евроинтеграцията народонаселение ще има къде да се поглези и да пропилее излишните си спестявания. Това зад мен е чудото хотел Хаяши с луксозна спа зона, спортно-рекреативен център, баровски ресторанти и интериорна стена с водопад, за която е издадено специално позволение от главния архитект на столичния район Лозенец. Намираме се на един от входовете на Борисовата градина, местността Погребите 2, булевард Симеоновско шосе, номер 4. Хотел Хаяши, който е по японски проект, ще отвори съвсем скоро, както си личи от официално обявление на профила му във Фейсбук. Обявлението е от 17 юли тази година. Шикозната сграда е на 5 етажа, има подземен паркинг на площ от над 4000 квадратни метра. Към днешна дата, както виждате, хотел Хаяши е почти готов. В помещенията приключват довършителни дейности, нареждат мебелировка, внесена от Италия, естествено. Освен баровското обзавеждане, отлична кухня и спа зона, гостите ще могат да се насладят и на множество архитектурни шедьоври, между тях впечатляваща стена водопад по една от фасадите. Градежът на хотела чудо гълта близо 9 милиона лева по официални документи. Оперира се основно с банков кредит от близо 8 милиона. Така, и кой мислите стои за цялата тази радост на нова евроатлантическа София? Без изненади. Хотел Хаяши е със собственост на семейството на българският премиер Росен Желязков. Българските политици са се постарали да подсигурят максимално много блага на своя народ. Собственик на парцела и изградения хотел е фирма P&O Real Estate, в която партньори са бившия представител на Мерцедес за България Пламен Митев и фирмата Тера 508, еднолична собственост на съпругата на господин Желязков Ралица Терзиева. По документи управител е Русица Нешкова, която пък е акционерка във фирма M&J Management, заедно с Елица Росен Желязкова, дъщерята на премиера. M&J Management, както и фирмата майка P&O, са регистрирани на същия този адрес. Улица, булевард Симеоновско шосе, номер 4. Така че, приятели, си имаме работа с едно класическо семейно начинание на предприемчиви и самоизградили се граждани. Браво! Останалите да се получат вместо да завиждат. В Европейския съюз има равен старт за всички. Не искам да ви
отекчавам с прекалено много информация. Към този видеоматериал ще приложим документи от Търговския регистър. Всеки може да се запознае с тях. По-важно е да отбележим, че по време на премиерския мандат на господин Желязков неговото семейство просперира и крепне, както без уговорки крепне целия български народ. Освен хотел Хаяши, семейството откри наскоро и луксозния гръцки ресторант Папас в центъра на София на улица Гладстон. Там господица Елица Росен Желязкова е партньор със своя гръцки съпруг и предлага изискани ястия от кухнята на Крит. Отделно, в имотната си декларация господин Желязков се е похвалил с 8 апартамента в София и Чепеларе, къща с двор в София, ателие с студио в София, както и вила с дворно място в Самоков. Такива чудеса са възможни май само в България, на прага на еврозоната, когато животът ще стане по-хубав от песен за някои. Смятайте тогава пък колко ще процъфтява семейния бизнес на семейство Желязкови. Като се замисля, кой друг държавен ръководител по света има хотел с водопад? Май само Доналд Тръмп. Очаквайте продължение, приятели!